Аре, добър вечер на всички, аз съм оня рапър, дето е в кавички. Ех, че модерно бе, и на мразиш да плюеш верно бе. Много смели и нагли младежи крият се в социалните мрежи. От нищо правят интриги, после плачат, че имат големи проблеми. От мен далеч, за да сте най-добре. Ало, високомерния, дето ми каза здрасти, ще ти нашара с ритници задните ти части. Късно се прибирам, аз никога не спирам, започвам леко да се филмирам. Хората до мен започвам да ги препарирам, аз бед никого не спирам, леко се нервирам, хората ги нокаутирам. Хората за мен са някаква играчка, всеки да си търси врачка, аз не съм им бавачка. Интригата тук се заплети, споко бро, аз отивам при Пепи. Някой тук ще отбележи, няма да го позволя, в този бранш аз съм най-големия. Елате малко да го намачкате, поне това го правите най-добре. Няма спор, при вас всеки е прокурор, аз не съм от вашият затвор. При мен всеки ден е с нов закон, приемете този факт, дайте на живота си нов старт. Не живейте в интриги, дайте си нови сили. Престанете с тия глупости, живейте истински.